Вие споменахте за моята идея за анекс. Да, трябва да има писмен документ. Аз на изявленията на скопските политици и министри не вярвам. 3 години чуваме само хубави неща. Първо, ясно и категорично признание за това, че историята до 1944 година, историята на Македония, е част от историята и културата и езика на българския народ. Първо. Второ, че техните напани за създаване на някаква отделна идентичност датират след 1944 година. Трето, че въпреки това на територията на Република Македония има хора, които въпреки държавната политика изповядват българските си чувства и наричат своя език български. Анекс го казах, може да е меморандум, може да е нов договор, както искате го наречете. Идеята ми е да бъде подписано, защото не вярвам на хубавите им декларации.